Здравейте, аз съм Жасмина, вие сте Жас 555, радвам се видео и добре дошли в днешното видео. Както сте разбрали от заглавието на видеото, ще отваряме ден 20 на адвент календара на Балея за 2024 година. Ако такъв тип видеа ви харесват, харесайте видеото, абонирайте се за канала ми, може да последвате в моите социални мрежи, линк към тях долу в описанието. Сега нека да видим какво и къде е ден 21. Ето тук до птицата. Оп. Да. Believe in yourself and magic will happen. Повярвай в себе си, магията ще се случи. Интересно послание. Това ни се падна. Нощен крем с витамин Е, алоe вера и глицерин. С вас ще се видим утре за ден 21. Така че не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала.